Това е господин Михов, декан на лозаро-винарски факултет в Аграрен университет, гр.Пловдив. Господин Михов, земеделската професионална гимназия работи по проект по програма Еразъм плюс ключова дейност 2. Проектът се нарича Зелени умения за социално земеделие, като партньорите са от няколко държави от Европейския съюз, които обаче не са земеделски училища, и ние като партньори в проекта се опитваме да създаваме интерес у младите хора като начин, за да могат да заобичат земеделието, за да могат да правят следващи стъпки, да се реализират. Вие като декан на този факултет в Аграрния университет, как виждате такива проекти, могат ли да предизвикат интерес у младите хора? Определено считам, че могат. Мога само да посоча една цифра от настоящата година. Кандидатстване с кампания 2017-2018 година лозаро-винарския факултет събра със специалности в него, събра най-много студенти. Имаме с около 20% завишен прием от предварително предвидение. И това е резултат от множество неща, които свършихме в рамките на учебния процес, но резултат от един зараждащ се отново интерес към трайните насъждения, към лозята в частност, към овощните градини, зеленчуко производство, оранжерийното производство. Нашия район Пловдив и вашия район в Сандански са интензивни райони, те имат добри климатични дадености. Климата в поречието на Струма е уникален. Позволява ранно производство порядъка на 10 дни до 2 седмици по-рано, отколкото в останалите части на страната, и почти 20-25 дни по-рано, отколкото през Северна България. И забелязваме последните години по линията на различни програми, включително при нас и по Еразъм програма, ние имаме много успешно сътрудничество, както с университети, които са в други климатични зони, по-добре ситуирани от нас в посока, да кажем, лозарство, бели вина, например, каквито са немските университети. Цитирам долината на Рейн, Гайзенхайм и други училища, в Гисен също. Така и в звена, които... Извинете. Така и в звена, в които пък ние преподаваме, показваме нашите възможности. Например, в Полша, това, което цитира колегата, де-факто ние буквално учим поляците какво трябва да се прави в областта на лозарството. Младите хора с възможности за винификация, модела в Германия, например, е 30-40 декара лозя по долината на Рейн, и всеки, който има 30-40 декара лозя, има и малка пивница, кръчма, където точно, произвежда вино, това е едно и предлага вина. И да, понеже районът е туристически, тези вина добиват и международна известност, защото който посетители региона ги опита, после почва да ги търси, да си ги иска, да си ги изписва през търговските мрежи. И това е съвсем реална възможност младите хора да намерят бърза реализация. Точно, и аз смятам, че когато нашите ученици, участващи в такъв проект, след това станат студенти, тук вече говорим за една добавена стойност, за едно популяризиране. Така че, благодаря ви. Благодаря.